влизаш в стаята с Гутен Морген и финес. Аз забравям всеки член и всеки интерес. Граматиката става сложна, що ме погледнеш ти. В главата ми е хаос от думи и мечти. Преписвам си в сърцето всяка твоя дума, дори когато в клас настъпва пълна шума. О, Наташа, фрау, Наташа, кажи ми как се казва обич. Преподай ми този глагол, без да ме глобиш. Ти си моето Ausgezeichnet в скучния ден, най-красивото изключение, създадено за мен. Не ми пиши Войка този час, защото най-добре скандирам твоето име аз. И швида дих, това го знам до болка, но как да го изрека, без да направя обиколка? Предложните ти фрази са истински лабиринт, а аз тичам след теб като на олимпийски спринт. Ти си строга, но в очите ти има небе, което и най-трудният диалект не може да спре. Забрави за домашните и за трудния падеж. С теб свет е по-светъл, по-пълен и свеж. Дали си номинатив или пък датив в моя свят, ти си просто Наташа, най-прекрасният свят. О, Наташа, фрау, Наташа, кажи ми как се казва обич. Преподай ми този глагол, без да ме глобиш. Ти си моето Ausgezeichnet в скучния ден, най-красивото изключение,